Как започна всичко в Ветеринарна клиника България? Ветеринарна клиника България е един проект, който като цяло сбъдва мечтата на група от лекари, които са стигнали може би някаква пределна точка в развитието на предишната си работа. Това, което ние решихме е да представим един нов вид грижа за домашните любимци, която да е на възможно най-високото ниво, което може да се предложи в ветеринарната медицина. А какво беше това ниво? На какво ви липсваше в ветеринарната медицина в България? Това, което ни липсваше, е достъпа до всякакъв вид апаратура, която вече която голяма част от колегите в света разполагат. И знанията и възможността да я прилагаме при нашите пациенти. Виждам изключително количество техника в многопрофилна ветеринарна клиника България, която е на изключително високо ниво. Какъв е пътя според тебе за развитие на подобен тип? Това не е бизнес, това е грижа за животи. Само инвестицията ли в техника прави една клиника различна или има нещо друго? Екипа? По принцип, без техниката няма как да се развиваме при всички положения, обаче без техника, без екип, техниката е просто една техника. Като всяка лекарска практика и тази свързана с домашните любимци, изисква изключителна отдаденост и работа денонощно. Да, това е така. По принцип, никой не вижда отстрани работата на ветеринарния лекар. Това са денонощни грижи, труд, инвестиция в самоподготовка, образование, не само в техниката, подбиране на подходящ екип, сформиране. Ако погледнеш 10 години пред в бъдещето, къде виждаш клиниката? Клиниката в момента е на едно от челните места в България. След 10 години аз се виждам на едно от челните места в Европа. Защото знам какво могат и с какво разполагат западните клиники. Много колеги, когато дойдат да посетят клиниката, остават много приятно изненадани, че такова нещо е направено и съществува в България, че имат толкова добре подготвени специалисти. Така че аз се виждам на едно от челните места в Европа по представяне на грижа за ветеринарните, за домашните любимци. Това е моята визия и за бъдещето. Това беше и визията, това беше идеята да се отделим преди време от една от големите клиники в България и да направим свой собствен проект. Ние имаме визия да направим нещата още по-добре, с още по-добра апаратура. Така. Коя е най-голямата ти награда в работата? За всеки един ветеринарен лекар най-голямата награда е това, което накрая е благодарността на пациента. Всичко това, което виждаш в очите, не може да се предаде. Трябва човек да го изпита. Но може би това е нещо, което ни движи и което ни кара да всяка сутрин, въпреки предишния ден, който е бил много труден, да станем отново и да дойдем и да сме на линия. В принцип, клиниката е много интензивна, много натоварена. Ние сме последна инстанция. При нас идват най-тежките, най-трудните случаи на решение. Хората много често сме им последна надежда. Благодаря ти. Yes.